Най-вкусните корабийки са сини сливи. В купа чукваме яйцата, прибавяме захарта и разбъркваме, докато се смесят добре. Наливаме олиото, изсипваме киселото мляко и отново разбъркваме. Добавяме една ванилия. Към предварително пресятото брашно прибавяме бакпулвера и разбъркваме. На 2-3 пъти го добавяме към яйчената смес, като след всяко добавяне разбъркваме добре. Получаваме гъста кексова смес. Сливите нарязваме на по-едри парчета и прибавяме в купата. Разбъркваме, докато се смесят равномерно в сместа. Ще използваме 2 лъжици за оформянето на корабийките. С едната лъжица вземаме от сместа, а с другата си помагаме, за да я отлепим от първата, като едновременно я поставяме върху хартия за печене. Печем в предварително загрята фурна на ниско ниво, на 155 градуса с вентилатор или на 175 градуса без вентилатор за около 20 минути. Изчакваме за около 5 минути и поръсваме с пудра захар. Да ви е вкусно!